Господин Илиев, първи матч за игра Берое в предсезонната подготовка. Коментара е за него. Вижте, за първи матч и сега имаме доста нови хора, сме доволни много от желанието на футболиста. Естествено, че се допуснаха и грешки, които трябва да ги изчистваме. Резерви имаме в двете фази на играта и в трите, мога да кажа, и при изнасянето. Мисля, че като по-голям резерв трябва да работим. А не да работим, просто трябва да се футболисти малко по-активно участваме в фази на това, тъй като допуснахме някои периоди футболистите на мечи да държат повече топката, без така да ги притесним да влизаме в единоборство за топката, което трябва да подобрим. Мисля, скъсяването на разстояние до хората на противника отбор. И естествено, завършата фаза някои ситуации можехме и трябваше да ги завършим по-добре, тъй като познаваме качеството на футболистите и можеше да ги заиграят по-добре тези ситуации. Има футболист на Пробинов. Берое, няколко думи за него. Ленга е млад футболист с качества, така доста нестандартен. Днеска мисля, че не можа да ги разкрие напълно в тренировките и видяхме, така има някакви интересни неща при него. Показа голямо желание, казах, ще го видим в следващата контрола. Това е хубаво, че е млад и много перспективен. Няколко думи да кажете за играча от Франция, който беше тук на проби, но се тръгна. Брахмия. Ами там вечерта преди да се тръгнем за Турция получи обаждане момчето, че е починал чичо, но баща ме е получил инсулт. Трябваше да се прибере. Аз мисля, че това е вярно. И така доста тежко го преживява. Прибра се с обещанието, че ще дойде на лагера. Но както видяхме, разбрахме от сайтовете, както ние, така и неговия менеджер, който го изпрати тук, че е на проби в румънски отбор. Хората се извиниха и казаха, че не нямат вина да се случва. Така че момчето е предпочел друг вариант. Няма никакви драми. Просто така е предпочел той, за което разбираме неговата жена. Единственото беше, че не трябваше да много подуми. Очакванията ви за втория полусезон? Очакванията ни са да се представим доста по-добре, тъй като знаем, че не е това нивото. На последните години се да представихме по различен начин. На този етап на първенството на полусезона бяхме далеч по-спокойни и гледахме само в предните позиции, кои са на колко точки пред нас, за да ги настигнем и се борим за нещо повече престижно участие в първенството, докато сега малко се оглеждаме повече назад, така че очакваме да се представим по-добре. Най-важното е това, което видяхме днес, че футболистите от първата контрола показва желание, което се надяваме да го показват и в останалите контроли в подготовката и в първенството. Благодаря.